той ме помоли за снимка от представлението и едно шише ракия. Много ме занимават личностите и много ме занимава техният интимен живот. И това ще го запазя. Здравейте, казвам се Зафир Раджаб, актьор и режисьор. Намирам се тук заобиколен от толкова много литература, толкова много слово в книжарница Нисим, която за първи път откривам и ще се превърне в едно от явно в едно от важните места за мен. Аз още броя дните, Георги Бардаров. Така едно четиво, което се превърна от любимите ми. То е много познато, според мен, понеже през последните години така много нашумя и смятам, че е много познато на читателите. Това, с което ме впечатлява книгата е, разбира се, историята, начина по който е написана. Тя е разделена на, така да кажа, разделена на три фрагмента. Едно през очите на автора, едно през самата история и трето интервюта на хора или участници в обсадата в Сараево. Нали, книгата се разказва за една млада двойка. Много позната история от 90-те за едни млади хора, които са наречени Ромео и Жулиета от Сараево. И така аз горещо я препоръчвам. Много често, когато си говорим с приятели за книги, общо се превърна в едно от любимите ми четива. По какъв начин се променя любовта, когато двама души не са от една държава и не говорят един език? Това е интересен въпрос. Според мен любовта е една, тя не се променя, защото не се влияе нито от... Любовта е нещо, което няма етнос, няма религия, няма възраст, няма пол. Чета неща, които могат дълбоко да ме развълнуват, да ме потресат и, както се казва, да намерят път към мен и аз още броя дните е такава книга. Христо Карастоянов, Една и съща нощ. Това също е едно от така четивата, които смятам, че са важни за мен. 2015 година Иван Добчев, заедно с Христо Карастоянов, направиха представление по този роман. Казваше се Гео в Народния театър. Това е така роман, който обхваща живота на Гео Милев. Самият Христо Карастоянов е направил изследване и проучване относно големия български поет, събирайки факти, писма, говорейки с близки познати и така успява да разкаже за последните му месеци, последните няколко години, преди Гео Милев да бъде убит. Също така книгата е много, много интересно написана. Тя пак е разделена чисто на два стила. Имаме художествена част, която прави хипотеза за това какво си е говорил Гео Милев, какво му се е случило в участък, когато е бил разпитван. И също така за срещите му с Георги Шейтанов, една много мъглява личност в българската история. Също така с Никола Гешев, нали, който е обвинен всъщност за залавянето и екзекутирането на Гео Милев по време на царска България. Една и съща нощ е такава книга, която
Още с началото си те засмуква в атмосферата на Стара София. Засмуквате в живота на Гео Милев и човек не може да остане безпристрастен към това, което чете. Честно казано, аз съм по-малко фен на художествената литература и по-скоро съм голям фен на документалистиката. И една от последните книги, които прочетох, всъщност е ето тази на Ан Аплбаум, "ГУЛАГ". Сега, разбира се, това е много специфично за читателите. Не трябва да обичаш да четеш нещо подобно. Това, което мога да кажа за тази книга или защо я прочетох на един дъх, първо, страстта ми към историята и към тази част от историята е именно началото и средата на 20 век и по-скоро интереса ми към тоталитарните режими и начина, по който те функционират, защо въобще обществото е допускало такова нещо и как се е случило, как се е стигнало до там да има такива ужасни места като лагерите. И "ГУЛАГ" всъщност е една такава книга, която прави много мащабна, много така финна дисекция на това време и някак разгръща една мащабна картина на що са това лагерите. Лагерите, руските лагери, на ГУЛАГ. Като тя не е някаква такава суха статистика, т.е. да четем някакви сухи статистики, ами много интересно проучване на автора, събирайки истински истории на хора, които са преминали през лагерите. Същевременно с това, разбира се, има и Солженицин вътре, е цитиран, както и много други оцелели от въпросните лагери. И много интересно е разказана по такъв начин, че веднага съпреживяваш, успяваш да, ако разбира се искаш такова усещане като читател, успяваш веднага да съпреживееш случващото се във въпросните лагери. Някак успяваш да... така е написана книгата, че между всичките тези статистики, години, кога се е случило, някак сякаш си там. Сега съм доста политичен, но тази игравка с ухото на зрителя, на слушателя или на избирателя, като ГУЛАГ, като някаква наказателна мярка и връщане на лагерите, за мен това е отвратително. За хората, които изключително са големи фенове на това да се върнат лагерите, съветвам да прочитат тази книга и вече няма да са чак такива фенове на връщането на тази така ужасяваща система. В началото на записа разглеждаш една друга книга. Да. С какво те беше? Пак, ето, сега това е "Интервюта с Хитлер". Луц Хаймайстер. Някаква книга, която не ми е попадала. Аз пак казвам, харесва ми документалистика и въобще историята в началото на 20 век изключително много ме вълнува. Особено двата лагера, съветският и нацистският лагер. Някакси са така повод за провокират моето любопитство да изследвам този период, защото в него има нещо изключително, изключително в това как един свят полудява за едни определени години и стига до едни крайности, които, слава Богу, въпреки нещата, които се случват по света, въпреки кризите и войните, които наблюдаваме по света, чак такава крайност не сме изпаднали и слава Богу, и се надявам хората да четат все повече такава литература, все повече такива книжки, за да не се стига до тези крайности. Как си обясняваш тази лудост? За съжаление, има доста изследвания и доста научни
трудове, които говорят за един такъв феномен, в който светът стига до... Нали, всяка една цивилизация стига до своя пик, след което се разпада и започва наново. Надявам се да не сме преди този пик. Защото в началото на 20 век, нали, индустриалната ера, която вече се заминава и започва да навлизат модернизма и така нататък, цивилизацията, модерните цивилизации достигат някакъв свой пик и се саморазрушават, общо взето. Тази си я заплювам и докато сме на тази вълна, ето това е една друга книга, която виждам тук даже с твърди корици. Векът на диктаторите, отново документалистика. Много интересна. Сега вече много накратко, разбира се, много обобщаващо, създава картина на диктаторите от 20 век. Общо взето отделя по между 20-30 страници като блиц портрет на съвременните диктатори. Разбира се, започваме от най-познатите като Сталин, Хитлер, Мао Цзедун и стигаме до по-съвременните като Садам Хюсейн, Башар Ал Асад. Разбира се, сега тази книга е повече факти, повече статистики и по-скоро рисува портрети на определени хора, без да се опитва да спекулира с това чудовища ли са тези хора или не са, просто ги нарича диктатори. Вече читателя сам си решава що за хора са. Разбира се, пак, защо такъв тип литература? Нали, това, което си говорим преди малко за тази лудост и въобще, нали, силно ме вълнува как едно общество, защото изборът на такъв тип режими, на такъв тип личности, нали, то си е пак лудостта на една нация. Въобще нали, да допуснеш едно такова нещо да се случва, за мен е изключително непонятно и понеже самият аз изпитвам страх въобще от политическата атмосфера не само в България, въобще в Запада и през последните няколко години и общо взето теченията, политическите течения, които се появяват. Страхът ми е, нали, да не се заговори за диктаторите на 21 век в скоро време. Петър Турини виждам тук. Дали ще можем да я изкараме тази пиеска самотно тук. 7 секунди вечност. Турини е така е важен за мен. Драматург, австрийски комедиограф. Така един от значимите в края на 20 век и началото на 21. Който има така много интересен поглед върху света и успява да намери едни много интересни, извънредни ситуации, да ги наблюдава така коментарно с прекрасно чувство за хумор. Може да погледнеш какво се крие на първата страница на книгата. Покажи ни какво виждаш. Ама това е много интересно. Билет за стая за гости. Ама това сигурно от последното представление, защото то вече, за съжаление, е представление, което не се играе. Даже не знам откъде то билет. 8 март миналата година. Това сигурно това може и да е от последните представления. Един много скъп на сърцето ми спектакъл. Това всъщност е курсовата ми работа в надпис по режисура, втори семестър. Трябваше да направим, такава беше задачата, да се направи
едноактна пиеса или някакъв по-голям фрагмент, аз директно реших, че искам да правя професионално представление в театър. И така търсих някакви текстове. Това ще си го запазя. Понеже нямам, търсих някакви текстове, нещо, което силно да ме развълнува и понеже има такива много книжки на Black Flamingo издателството с страшно много австрийска, немска драматургия и попадам на едно сладко слонче на корицата, на една малка книжка и гледам Петър Турини. Бях чувал разбира се, за Турини в академията. Нали, не бях запознат с творчеството му. Отварям на първата страница и гледам. Всъщност така веднага си я взех и я прочетох. Гледам главните герои и пише Самир Наблиси, бежанец от Сирия, 17 години. Викам, нали, понеже аз съм наполовина сириец и веднага се припознах в героя. Викам, тук има нещо интересно. Я да видя за какво става въпрос. Най-вероятно ще е някаква емигрантска история. То по това време беше популярно, понеже пиесата е писана 2017 и обхваща точно този период голям емигрантски поток от Сирия към Западна Европа. И първо самата пиеса, въобще разказа е така написан, че ти можеш да си го четеш и като книга. То не е нещо, което задължително трябва да има да се материализира на сцена. Може да си го четеш така като литература. Просто Турини има това качество така добре да разказва истории, че четейки неговите пиеси, можеш сам да нарисуваш този свят. Да, Стая за гости е с изключително сантиментална стойност за мен, защото е първата ми режисьорска работа на професионална сцена. Не по някакъв начин. Голямата си част е свързана с Сирия и с ужасяващите неща, които се случиха там през последните 15 години. И така скъпо на сърцето за мен представление, както и самия Турини, защото след това, разбира се, изчетох по-голямата част от неговото творчество и дори установих контакт с автора през една позната и той ме помоли за снимка от представлението и едно шише ракия, което беше много смешно. Така, Стая за гости. Нещо, от което започнах да имам огромна нужда почти през целия ден, серотонина. Благодарение на Уелбек някак започнах да и през тази книга, която така препоръчвам, започнах да си давам сметка всъщност колко е важно да внимаваш с удоволствията в живота. Как трябва да имаш една такава граница или една червена лампа, която да не предозираме с серотонин, защото знаем какъв е обратният ефект. Книгата е много интересна, така, разбира се, с какво ме грабва веднага започвам да се виждам през очите на главния герой. Толкова добре разказана тази история, толкова добре написан е разказа. Аз и затова харесвам, нали, този автор. Той има и в общото и в другите си книги това качество. Но тук някак да те хване за ръчичка и да те преведе и направо да те вкара в кожата на този герой. Да заживееш с него. Нали, книгата се чете на един дъх, разбира се, въобще за феновете на такъв тип художествена литература. И същевременно с това книгата има, така да кажа, борави с
смели научни факти относно що е то серотонин, колко имаме нужда от него и до какво може да доведе липсата на серотонин. Кога я прочете за първи път? Преди 2 години и така. Беше ми препоръчана. Имах общо взето, понеже имаше и спектакъл. Кришарков направи представление по този роман и така беше ми любопитно да видя за какво става въпрос за една вечер. Просто отворих я, викам, така ще я зачета. Имах някакво свободно време и викам, да видя за какво става въпрос. Няма отлепяне. До сутринта. Пак се връщаме на документалистиката и историята на 20 век. Много интересна книга. Това е дневника на Астрид Лингрен, военният дневник в периода на Втората световна война, 39-45 година. Изключително интересна книга. Всички познаваме Астрид Лингрен. Всички сме чели Пипи Дългото чорапче, всички сме чели Емил от Льоня Берия, Братята Слъвските сърца. Един изключително познат автор разбира се, през неговите детски книжки, неговите така вдъхновяващи истории, но през тази книга успях да срещна една различна Астрид Лингрен, която беше неочаквана за мен. Разбира се, този дневник обхваща всичките 6 години на тази чудовищна война, като вътре има доста интересни нейни политически убеждения, т.е. разбираме въобще как се е чувствала относно света и как се е чувствала относно обществата. И нали, защото когато говорим за Астрид Лингрен, нали, винаги там имаме едно усещане за един изключително усмихнат и позитивен човек, но докато четем този дневник, вътре откриваме и много тъга и въобще много болка относно това как е изглеждал света във времето, когато тя е творяла. Така че това е така. Ако светът не беше лудница, се казва тази книга и така събраните от нейния дневник моменти. Как изобщо разбра за тази книга? Абсолютно случайно. Понеже обичам време на време да се ровя в така из книгите и съвсем случайно нали, видях Астрид Лингрен, викам, това нещо, какво е това? Дневник. И понеже много ме занимават личностите и много ме занимава техният интимен живот, особено такива големи личности като нея, и трябваше веднага да разлистя страниците на този дневник. Можеш ли да довършиш заглавието? Ако светът не беше лудница? Щеше да бъде прекрасен. Благодаря за поканата и за срещата с това наистина много интимно и романтично място, книжарница Нисим. Пожелавам повече такива срещи и пожелавам на зрителите повече книжки и повече четене.